Историята на оръжията датира от преди близо 5000 години. За това време човешкият род е успял да усъвършенства изключително вида и спецификациите на оръжията си, както и да промени значителна част от историята чрез използването им. Вижте класацията, която включва 10-те най-опасни огнестрелни оръжия. Автомат Калашников 47. Този модел е създаден през 1947 година от Михаил Калашников. Автоматът се отличава с възможността за 600 изстрела в минута. AK-47 стреля ефективно до 400 метра и основно е използван заради лекото си тегло и ефективността по време на тежки атмосферни условия. Това е едно от малкото оръжия, които, потопени изцяло във вода, отново могат да използват пълния си капацитет за стрелба. Heckler & Koch MG4. Това оръжие е дело на немската компания Heckler & Koch, като разработката и производството му започват в края на 90-те, но е представено през 2001 година. Heckler & Koch MG4 се отличава с калибър от 5,56 мм с лентов пълнител. Картечницата е позната още с името «Перфектният убиец», защото никога не пропуска целите си. Оръжието успешно работи в неблагоприятни условия и причинява тежки щети на целта. HK-416 штурмова пушка. Отново дело на популярните Heckler & Koch, специализирани в производството на оръжия. Штурмовата пушка HK-416 е най-продаваната пушка на компанията. Това е и подобрена версия на американската пушка M4, като моделът на Heckler & Koch е с калибър 5,56 мм, обхват от 600 метра и между 700 и 900 изстрела в минута. Accuracy International AS-50. AS-50 е дело на британската компания Accuracy International, като теглото на пушката е 14 кг. Капацитетът на пълнителя е 5 патрона, които могат да бъдат изстреляни в рамките на близо 1,6 секунди. Едно от съществените предимства на оръжието е възможността за прострелване на мишени, намиращи се на голямо разстояние с изключителна точност, както и възможността за разглобяването му за 3 минути. F-2000 – штурмова пушка. F-2000 е дело на белгийската компания FN Hurstel и е напълно автоматична штурмова пушка. За пръв път F-2000 е представена през 2012 година в Абу Даби. Калибърът е 5,56 мм, обхватът е 500 метра с възможност за до 850 изстрела в минута. F-2000 е изключително използвано оръжие от НАТО, което се отличава и с наличието на 40 мм лек гранатомет. MG3 лека картечница. MG3 е създадена през 1951 година. Това е картечница с немски произход, която стреля с от 1200 до 1400 изстрела в минута на ефективно разстояние от 1200 метра. Калибърът е 7,62 мм, което прави MG3 изключително бързо оръжие, използвано във въоръжението на над 30 армии по света. XM-307. XM-307 е дело на американската армия и може да изстрелва до 250 изстрела в минута, с ефективен обсег от 2000 метра. Това обаче може да се случи с помощта на двама човека. А ако целта е в близост до 1000 метра, картечницата може да унищожи и машини като хеликоптери или плавателни съдове. Това също е едно от най-смъртоносните оръжия, създавани някога. Автомат УЗИ СЪП. УЗИ СЪП отново е автомат с история. Той е създаден през 1950 година от известния дизайнер на оръжия Узиел Гал в сътрудничество с Израелското министерство на отбраната. Обхватът на УЗИ СЪП е ограничен до 200 метра, но скорострелността му е до 600 изстрела в минута. Предимствата на автомата са малкото количество движещи се части, което води и до най-ниската цена. Използва се от армиите на доста страни. Томсън М1921. Пушката е позната като Томи Гън и е създадена през 1919 година от американеца Джон Томсън. Поради малкото тегло от близо 5 кг и точността на пушката, тя е използвана от много полицаи, служби за сигурност, войници, както и от престъпници. Броят изстрели в минута може да достигне 1000, а ефективният обсег е от 100 до 150 метра. Диас Р Precision 50. Най-смъртоносното леко огнестрелно оръжие в света е DSR Precision 50. Дело е на немската компания DSR Precision
като в производство е пусната през 2000-та година. 4 години по-късно вече въоръжава немските и някои други европейски полицейски служби. Титлата е получена благодарение на способността на пушката да произведе точен изстрел на 2500 метра. Ако класацията ви е харесала, дайте по един лайк.